уважаеми участници, в играта Тото 1 10 от 10 поради отлагане на футболната среща между отборите Уолсол и Джилингъм, включена в 92-я тираж, ще изтеглим служебен резултат. Служебното предвижване включва 4 топки със знак 1, 3 топки със знак Хикс и 3 топки със знак 2. И така пожелаваме ви късмет. Топките се разбъркват. И изтегленият знак е 1. Честито на всички печеливши! Също поради отлагане на среща от Тото 1, 12 тип 1 Хикс 2, включена в 92-я тираж между отборите Чарлтън и Питърбро, ще изтеглим служебен резултат. В машината са заредени 3 топки със знак 1, 4 топки със знак Хикс и 3 топки със знак 2. Така топките се разбъркват. И печелившият знак е Хикс. Честито на всички печеливши!